Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси, а те са все така многобройни, разнообразни и много интересни. Започвам с въпрос на Преслава Кирилова, която се интересува от начина, по който се разпределят гумите и каква е информацията на механиците за наличните гуми, за използваните гуми и по какъв начин изобщо се ориентира в цялата тази обстановка, защо, например, на Себастиан Фетел са били сложени от много твърди гуми и дали това е някаква грешка. Значи, гумите са изключително важни в модерната Формула 1. Всички знаят, че правилата са много стриктни по отношение на тяхното използване. В петък, в първата тренировка, се използват само един комплект гуми хард, твърдия тип гуми за съответния уикенд, като в първите 30 минути, за да има повече автомобили на пистата, бе допуснато да се използва още един допълнителен комплект. Тоест, единственият модел, който се работи в петък сутринта, е по-твърдия тип гума, 30 минути с един чифт гуми, следващия час с следващия чифт. Във втората тренировка се използва един комплект мека гума и един комплект твърда гума. Всички тези гуми след края на петъчния ден се връщат в Пирели, там се анализират, разглеждат, съответно се водят разговори с отборите, какво трябва да се промени евентуално в настройките, какво е износването им и така нататък и така нататък. В събота сутринта, преди квалификацията, имат всички автомобили по един чисто нов комплект твърди гуми, по един чисто нов комплект меки гуми. И оттам нататък започва най-голямата игра. Всички имат на разположение три комплекта твърди гуми, три комплекта меки гуми. Като в квалификацията, знаете, често пъти в миналото се е случвало най-силните отбори успяват да преодолеят първия сегмент на квалификацията с твърди гуми, за да имат след това три комплекта чисто нови гуми за втория сегмент на квалификацията, за финалния сегмент на квалификацията. Където пък сега отново в последната част на квалификацията бе добавена възможността да се ползват още един комплект, допълнителен комплект меки гуми. А пък гумите, които се използват реално във втората фаза на квалификацията, са тези гуми, с които пилотите стартират. И сега, износването на тези гуми, работата в хода на квалификацията, особено в Q2 с тях, е от ключово значение за използването им и в самото състезание. Ако примерно квалификацията се направи само с използването на меки гуми, то трите комплекта твърди гуми остават чисто нови. Ако някой успее да запази един от тези три комплекта меки гуми, без да ги използва за неделното състезание, той има възможност при първата смяна, след като стартира с гумите от Q2, да сложи гумите, които са му останали като чисто нови. И точно в начина на работа на колата обаче, с единия тип гуми в дълга серия от обиколки и с другия тип гуми се крие и играта в стратегията. Някой път, примерно в Уилямс, не успяха да сложат меки гуми в Китай, да речем, защото след първите смяни, както направиха техните съперници, просто защото колата им ги износваше твърде бързо и нямаше начин да се направи със само още едно спиране цялото състезание до края. Така че това са нещата. Иначе всеки един комплект, всяка гума е с баркод, механиците знаят чудесно в какво състояние е гумата, имат статистика, те предварително ги подгряват и са готови тогава, когато автомобила дойде в бокса с съответния комплект гуми, който трябва да бъде сменен. Онези така изключително атрактивни изпирания в бокса и обърквания, които се случваха в миналото, са далеч-далеч назад в историята. Благодаря за вниманието, ще бъдем съвсем скоро отново заедно с други ваши въпроси.